гости! Кой е? Аре, брат, до кога ще чакам да отвориш, брат? Чакай, бе, брат. Кой си ти, бе? Братле, стой, бе, братле. Ама, какво е това са? Няма за пиене, за ядене. Какво каниш гости, няма никой. Ма няма и здрасти, няма и... Изчезва от тук. Ама... Кой ли звъни? Гости чакам. Здравей. Здравейте! Как сте, мои приятели? Не съм виждал много време. Нося сезони и пуканки, разбира се. Да знаете, че пощенската кутия леко е накриво, но аз малко я оправих, но не се притеснявайте. Да. А навънка имаше едно куче също така, което реално погледнато... Объркали сте къщата. Не съм аз. Извинявам се. Аз съм ваш гостен. Не си ти, брат. Много си любезен нещо. Но такива не ми трябва. То всъщност е отвънка и... Добре, идвам. Брат, Остава, брате. Извинявай се, че се къснях. Тролея спря. Също така и тока спря в тролея. И аз трябваше да слезна от тролея. Да. И след което пък се качих на едно колело. Тръгнахме с един приятел. Да, брат, ама партито свърши преди 2 часа, братле, и вече съм си легнал, утре съм на работа. Поделявам ти този часовник, другия път си го поглежда и ела на време. Да. И след което отидохме да фанем бързо едно метро. Аз съм на работа, няма да слушам глупостите, брато. Аре, брат. Брате, само лески. Да. Да, това е. iPhone 13, да, Pro. Харесвам. Хареса ли ти? Ще го взема, чак ще го взе. Това хубаво или Samsung е, брат? Самсунгче. Много хубаво, чисто много. Да. 2 и нещо струваше. Тук виждам билети за матча. Ама не бе, не. Братле? Братле, чакай! Не! Братле, защо трябва да ме гониш? Защото ми взяли храната, брат. Какво? Аз малко само. Какво малко? Те от нищо не остана. Жената какво ще е да я пичи? Изядох само 5 чипса и 2-3 ръки и 5-6 кокошки хапак и... Ай, сега си яш по пътя, докато се прибираш. Ама пицата?